ЦСКА Фабрегас са оставени сред резервите. Там се разбира са Педро Родригес и Миши Бачуай, което не е кой знае каква новина от страна на тима от Станфорд Бридж. Дали обаче Хъл няма да направи нещо интересно в противовес на всичко това, което се очаква. Предстои шотландеца умее да изпълнява такива положения. Робърт Снотграс, ето го удара, рикошет, спасяване на Тибо Куртуа. Тибо Куртуа очакваше Робърт Снотграс да прати топката именно към левия ъгъл на неговата врата. Успя Диего Коста да отклони и това можеше да заблуди доста сериозно Тибо Куртуа, но е предупреждение за Челси. Програмата също не е особено лека за Хъл, което трябва да бъде отчетено. О, сега хубав пас към Бокани, малко силно си за Спиликуета. Азар, отново отлично обръщане от Еден Азар. Сега сменя посоката и стреля. Това ще да бъде страхотен гол. Дейвид Маршал обаче разочарова Еден Азар. При всички положения най-добрата ситуация за Челси в мача дошла след брилянтна индивидуална атака на Еден Азар. Първо обръщане, след това смяна на посоката и много силен и добър удар. Но Дейвид Маршал е на място. Тук много грешно подаване на Джейк Ливърмор. Диего Коста в наказателното поле. О, това е греда. След това Канте. Страхотен пропуск. Страхотен пропуск на Нголо Канте. Диего Коста свърши всичко по силите си и изигра максимално добре положението. Ето къде получи. Маршал излезе, беше преодолян. Имаше там докосване от страна на Джейк Ливърмор, ако не се лъжа. Точно така. Джейк Ливърмор някак си успя да предотврати, може би, на пръв поглед сигурно. Сега Коста. Топката остана в краката му. Уилиан, удар на Уилиан. Това е страхотен гол. Страхотен гол на Уилиан. Ето това е индивидуалната класа. За сигурност пъти. След като първо сбърка при подаването, след това почти я загуби. И индивидуалната игра в последствие на Уилиан беше наистина брилянтна. Всички очаквах подаване към Азар. Той намери далечния ъгъл. Абсолютно безпомощен беше Дейвид Маршал. Прекрасен удар на Уилиан. Аванс за Челси. Коста продължава да задържа. След това изстреля. Спасяване на Дейвид Маршал. Започнаха да стрелят повече. Сега ще мине спасяването на Дейвид Маршал. Ето как Коста овладя. Стреля в долния ляв ъгъл. Маршал повече изстрели. Повече острота в действията. И сега Матич отново. Може отново да стреля Матич. Прави го. Коста! Страхотен гол. 2-0. Немanja Матич свърши добра работа, като превзе доста свободно пространство. Да, тук ударът му беше блокиран, но пък топката се оказа на пътя на Диего Коста и той нямаше нужда от покана, за да я прати веднага в мрежата на Хъл Сити за втори път. Страхотен удар на Диего Коста.